Колко думи за мача, господин Марешки, днес? Знам, че момчета играха много по-добре. На този терен, за съжаление, нямаше как да развият максимални футболни достоинства, но съм радостен за победата. И преди малко в друго интервю, толкова от превъзбуда, забравих да благодаря и на феновете. Значи, благодарност на всички футболисти за всеотдайната игра през целия сезон, на треньорите, на ръководството и също най-вече на феновите за подкрепата, която имаме, и обещаваме, че ще даваме всичко от нас, за да може да отбора да върви все по-добре напред и нагоре, за да има добри условия за игра. Получихте ли пари от TV правата и ако сте получили, доволни ли сте от сумата? Нямам представа, аз не разчитам на никакви попълнения, аз разчитам изцяло на собствени средства, така че каквото дори отстрани е добре дошло, но едва ли то е ще е основното. Даже нямам представа колко са дошли. До къде стигнаха преговорите с Мартин Камбуров? Малко е странна обстановката около Мартин Камбуров. Сега то едва ли не всички клубове го искат, после едва ли не всички клубове казват, че не го искат. Така че аз мисля, че ще бъдат трудни преговорите. По-скоро шансовец той да ни играе. Освен това, идеята на ръководството е да се намерят перспективни футболисти в добра възраст за игра, а не в края на футболния им живот. Каква е оценката ви за цялостното представяне на Локомотив през полусезона? Значи имаме два периода. За съжаление се предоверих на предишния треньор. Видяхте какво наследство ни остави, след като махнах и последния човек, наследен от предишния отбор, треньора, и виждате с новия треньор от един спадащ клуб. В момента сме стабилно в първата седмица, далеч преди 8-я, 9-я и 10-я, така че считам, че нашето място в първата шестица, което ще се борим за този шампионат, мисля, че ще достижим. Собствениците на футболни отбори в България сте като дядо Коледа, по-скоро давате отколкото получавате. В тази връзка какво да очакват феновете като инвестиции в отбора и в стадиона през новата година? Сега ли ще е новата година или следващата година, инвестиции в отбора ще има. Ние до тук вече само за няколко месеца сме над 1,5 милиона пари, които сме вложили в отбора. Така че ще продължаваме да влагаме. Сега преговаряме за нови футболисти. Със сигурност, благодарение на общината, ще има осветление. Със сигурност ще бъде завършена и трибуната. Но всяко нещо с времето. Наближават коледни и новогодишни празници. Какво ще пожелаете на феновете на Локомотив? На феновете на Локомотив им пожелавам да имат един много добър отбор, на който да ги радва с добра игра. На всички български фенове е на много по-силно първенство. А да ви питам, с дълговете, които наследихте от Върховния съд, не постигнахте ли съгласие за разсрочване от Министерството на финансите? Значи това ръководство се занимава. Ако постигнем, ако не, ще се плащат. Така че ще обжавате наново? Дали ще обжаваме или ще плащаме, това вече се го решаваме. Но не въплашат. Не. Нищо не може да не въплашат. Успехи на всички. Весели празници. Благодаря много.